Обаче това не е точно така. И заради многото проблеми, които Созопо имаше в началото на сезона, и заради многото нови. Павел Петков опитва да изведе Светослав Диков в наказателното поле. Шанс за Диков и първо спасяване. Още веднъж ситуацията от преди малко. Много хубав поглед върху играта демонстрира Павел Петков. В наказателното поле на близката града опитаха футболиста на Царско село, но Козлодар минава в страни от вратата. Се наложи на вратаря на Созопол да прави спасяване. Тонио Гюркиев. И отново възможност за Царско село да затрудни. Добър пас за Жил Олсън в наказателното поле. Потърси удар Жил Олсън, още един ягов удар. Още веднъж начинът, по който Жил Олсън изкочи от дълбочина. Сега шанс пред Зайденов да отправи удар. Прави го. Топката е в страни от вратата. Олсън ще действа един на един срещу Хашев. Върна се и Тейнур Марем да му помага. Удар на Жил Олсън. И рутинно за Петков. За Павел Петков. Много топка насочена към Тихов. Удар от дистанция в страни от вратата. Само тъч за Царско село. Играта е подновена. Шанс сега за гостите. Ще има ли там гол в изстрел? Не. От гол линията футболист на Созопол успя да изчисти удара на Павел Петков. Ето как в тази 43-та минута Царско село стигна до безспорно най-чистото си положение. Още един удар над вратата. И струва ми се, че тук някъде Ставен Бояджиев отново изпитва сериозна болка. Ние пък гледаме ситуацията от преди малко. Още веднъж хубавия начин, по който Царско село разви своя химик. След това игра и в Поморие през миналата кампания. Сега в Созопол. Чудесен шанс за Жил Олсън. Но центрирана на близката града. Още един удар и ето го първото спасяване. Илен Нотев ще поднови играта. Ето още веднъж епизода от преди малко. Хубав изстрел. Свилен Нотев внимаваше. Много коварни са подобни. Малко ще видим Реан Даскалов на място, на кой ще се появи. Удар от дистанция. И корнер. Използва цялата широчина на терена футболистите на Веселин Великов. Пазва в наказателното поле. Диков, претенции за дуспа и точно такава е отсъдена. Гледаме внимателно тази ситуация. Ето начинът, по който Светослав Диков много хубаво с едно подаване успя да намери Кацаров и Петър Кюмурджиев посегна. Извърши на руд. Все още тече подготовката. Сигнал. Павел Петков се засилва. Нотев спасява. Добавка 1-0 за Царско село. Ето как, въпреки добрата намеса на Свилен Нотев, Павел Петков успя при добавката да прати топката в вратата. Момент в тази среща. Още веднъж Нотев усети ъгъл, в който ще бъде изпълнена тази дуспа. Не успя обаче да реагира при добавката. Важен момент. Царско село. Сега контрадействие пред Созопол. Шанс за домакините. Кой е по-бърз? Излиза Филип Димитров и успява. Кояван много интелигентно опита да намери Светослав Диков. Удар от движение встрани от вратата. Кюмурджиев, подаване за Жил Олсън. Много трудно е за Олсън да действа срещу 4 състезатели. Успява при победата срещу Берое с 3-1. Сега докарва част от състава на Царско село, които можеха да стигнат и до втори. Пред и около наказателното поле. Шанс сега за домакините. Не успяха да се ориентират при тъжа на Царско село. Това е ситуацията от преди малко. Еговият удар.
който можеше да донесе изравнително попадение за Созопол. Диан Левтеров и Петър Кюмурджиев бяха най-близо до топката. Нито един от тях обаче не успя да играе с нея, а в този момент прозвучава и последния съдийски сигнал на Димитър Буров. Царско село постигна много важна победа при гостуването си на арена Созопол.